Сега продължаваме с Бойчо Попов, който се присъединява към нас, за да ни разкаже последните новини от света на технологиите. Бойчо, здравей! Здравей, Роси! Отново започваме с новина за Мъск. Да, няма как. Очевидно, новините около Мъск и сделката за Twitter продължават да валят, особено с наближаването на датата на евентуалния процес, но наистина новината всъщност от последните часове е, че главният изпълнителен директор на Тесла официално се отказва от сделката за Twitter за втори път. В ново официално писмо до акционерите за прекратяване на договора, милиардерът посочва и допълнителни факти, които го карат да се откаже от трансакцията и които могат да се смятат за основание за отмяна на поглъщането. Твърди се дори, че в това писмо била споменавана и думата измама. По-рано Мъск поиска информация от бивш ръководител на отдела за сигурност на Twitter за изчисляването на спам акаунтите, нещо за което говорихме и вчера. Какво пишат още адвокатите на Мъск в писмото? Появиха се факти, пишат те, които дават допълнителни основания за прекратяване на поглъщането. Те са били известни на Twitter още преди първата отмяна на поглъщането на стойност 44 милиарда долара, но не са били оповестени публично. Във вторник цената на акциите на услугата за кратки съобщения се спадна с почти 2% до $39.30. Припомням, първоначално Мъск предлагаше $54.20, т.е. разликата между неговата офертна цена и актуалната цена на акциите става все по-голяма. Изпратено е било и допълнително писмо за прекратяване на договора в случай, че първото писмо за прекратяване на договора, което бе изпратено на 8 юли, бъде счетено за невалидно, каза пък Мъск, а пък според съдебно дело от понеделник милиардерът е поискал информация от бившия ръководител на отдела за сигурност на Twitter за изчисляването на спам акаунтите. Става дума за Питър Задко, за когото говорихме предните дни, който обвинява Twitter, че невярно твърди, че има солиден план за сигурност и че дава приоритет на растежа на потребителите пред намаляването на спама. Припомням предисторията. През април още Мъск обяви, че планира да придобие Twitter за 44 милиарда долара. След това отмени сделката през юли, като се позова на неверни твърдения за спам акаунтите. Освен това не пожела да плати и предварително договореното обезщетение, т.е. неустойка в размер на 1 милиард долара. А как коментират последните новини и появата на Задко анализаторите? Не се знае как ще завърши, разбира се, спорът. Съдебният процес е насрочен за 17 октомври в американския щат Делауер, но въпреки това във вторник Мъск поиска от съда да даде възможност на двете страни да изложат доводите си до 10 ноември, след което да се проведява конференция за обсъждане на доказателствата, които ще бъдат представени. А пък самата Мъск обвинява Мъск, че саботира сделката, тъй като тя не отговаряла на неговите бизнес интереси. Ако се върнем към анализаторите, например, анализаторът на Wedbush Securities Даниел Айвс твърди, че изявленията на информатора, които се появиха в последните дни, правят случая още по-сложен. Сега всъщност всички погледи са насочени именно към делото, а двата юридически екипа се подготвят за безпрецедентна битка за сделката за 44 милиарда долара, пише още Айвс. Показанията на Задко по думите му могат да дадат на Мъск така необходимата му малка победа в съдебната зала. Юридическият щаб на Мъск е призовал Задко да даде показания в съда на 9 септември. Важно е да се отбележи, че Задко твърди, че Twitter не разполага с точна информация за броя на спам акаунтите и на фалшивите ботове, а това ще бъде от основно значение за екипа на милиардера, казва още Айвс и добавя, че моментът на изказването, таймингът на изказването и на самата поява на Задко играе в полза на Мъск. Какви са според Даниел с възможните изходи, варират от извънсъдебно споразумение, изплащане на неустойката в размер на 1 милиард долара или разваляне на договора,
през принудителна сделка, наложена от съда, и различни други изходи. Всъщност, според АУС, една от най-големите възможности, един от най-вероятните изходи от създалата се почти патова ситуация, е всъщност, в крайна сметка, Мъск наистина да сключи извънсъдебно споразумение и да купи платформата на по-ниска предоговорена цена в диапазона от около $50 за акция. Бойо, да погледнем и към Снап, които обявиха, че планират да направят съкращение на служителите си с 20%. Защо обявиха това решение? Защо се стигна до тук? Не е изненадващо на фона на всичко, което се случва около платформата. Наистина, съкращенията, за които ти спомена и които се обсъждат от няколко седмици в компанията, ще започнат по информация на Дъвърча в сряда и ще засегнат някои отдели по-силно, отколкото други. Например, екипът, който се работи по начините, по които разработчиците могат да създават мини-приложения и игри в Snapchat, ще бъде сериозно засегнат. Zenly, това е социалното приложение за картографиране, което Snap придоби през 2017 година и от тогава управлява като самостоятелно подразделение, също ще претърпи дълбоки съкращения. Друг екип, в който ще има намаляване на броя на служителите, е хардуерното подразделение на Snap. То всъщност отговаря за очилата Spectacles и за дрона с камерата. Това е летящата камера Pixi, която всъщност беше представена неотдавна и чието развитие наскоро бе прекратено, след като се продаваше едва няколко месеца. Организацията за продажбата на реклами в Snapchat също ще бъде променена и преструктурирана, след като Джереми Горман, който е главният бизнес директор на Snap, напуска, за да започне да управлява рекламните формати на Netflix. И въпреки че мащабът на съкращенията е доста значителен, както каза и ти, 20% от служителите ще бъдат принудени да напуснат работните си места, това наистина не е изненада. От началото на годината акциите на Snap са загубили почти 80% от стойността си, а пък през май компанията заяви, че ще забави наемането на нови служители, ще търси начини за намаляване на разходите, на общите разходи. След това беше представена една доста мрачна, доста негативна прогноза за второто тримесечие, като компанията заяви, че няма да прогнозира резултатите за третото тримесечие. Акциите се обесцениха в вчерашния ден в следборсовата сесия с 2,5% до $10.01. Подобно на други свои конкуренти, Snap наемаше доста сериозно и агресивно служители по време на пандемията. През март 2020 година компанията разполагаше с около 3420 служители на пълно работно време. През последното тримесечие с 6446, което е почти двойно по-голямо. Т.е. огромен ръст на наемането. 38% повече в сравнение със същия период на миналата година. А през май 2021 година компанията направи най-голямото си придобиване до сега, като закупи за $500 милиона Wave Optics. Това е доставчик на AR дисплеи, които всъщност бяха използвани в последния модел очила. Проблемът е, че всъщност бизнесът не се справи добре с излизането от пандемията, и то заради няколко причини. Едната, разбира се, е опасението от рецесията. Другата са проблемите, които имаше с навигирането около новостите при Apple по отношение на таргетираната реклама в устройства с мобилната операционна система iOS. Потребителската база обаче на Snap продължава да расте силно. Оказва се, че Snapchat има 347 милиона потребители дневно. Това са, представи си, повече от потребителите на Twitter. И въпреки това, до сега компанията успя да излезе на печалба само веднъж, откакто стана публична през 2017. Бойо, за финал, нека да погледнем и към HP, които предупреждават за забавяне на бизнес разходите. Да, съвсем накратко ще маркираме един от последните отчети в сезона на отчетите в Съединените щати. През последното тримесечие разходите на HP Inc. падат и производителят на компютри и на принтери сви прогнозата си, като се присъедини към нарастващия списък от технологични компании, които отчитат забавяне на потребителските разходи, предимно за електроника, и също така предупреждават за забавяне на корпоративните печалби за напред. Във вторник производителят съобщи, че приходите
разходите му за третото фискално тримесечие са се свили с 4,1%, ударени от 20% спад на потребителските разходи, докато корпоративният бизнес е нараснал с 7%. Главният изпълнителен директор Енрике Лорес обаче заяви, че се очаква влошаването на потребителското търсене да продължи и че компанията наблюдава отслабване и на бизнес апетита пред настоящото тримесечие, но според него корпоративните купувачи продължават да се съгласяват на сделки, но пък забавят превръщането на тези сделки в поръчки, каквото е да означава това. В отговор HP намали прогнозата си за фискалната 2022 година като цяло и сега очаква коригирана печалба на акция в размер на в диапазона от 4 долара и 2 цента до 4 долара и 12 цента, включително и 5 цента свързани с дълга. От придобиването на Pori, това е производителя на аудио и видеопродукти и други разходи, които са свързани с тази сделка. В резултат на това, съвсем логично, книжата на HP се обесцениха с около 3% в следборсовата търговия. Бойо, много ти благодаря за интересните новини, които ни представи днес. Ще очакваме и утре твоето включване. Разбира се. Бойче Попов, главният редактор на InvestorBG.